Защо оплакванията от киселини и връщане на храна към хранопровода продължават при някои хора, въпреки провежданото лечение? Един от възможните отговори е, че те нямат рефлуксна болест, а друго заболяване. Наличието на типични оплаквания като киселини, парене и връщане на храна вече не е достатъчно само по себе си за поставяне на диагноза рефлуксна болест. През 2024 година излезе нов научен консенсус, известен като Лион версия 2. Той определя критериите за диагнозата рефлуксна болест, а те вече са доста стриктни и по-различни, отколкото си мислите. При продължаващи рефлуксни оплаквания на фона на лечение с инхибитор на протонната помпа, като омепразол или друг медикамент от същата група, първо трябва да се направи гастроскопия. Но подчертавам, че изследването на хранопровода и стомаха трябва да се проведе след спиране, след спиране от поне 2 седмици на инхибитора на протонната помпа. Иначе медикаментът може да замаскира промените в хранопровода, които се използват за диагноза на рефлуксна болест. Диагнозата рефлуксна болест се поставя, ако по време на гастроскопия при спрян инхибитор на протонната помпа от 2 седмици се установят следните находки и изменения. Първо, рефлукс езофагит в стадии Б, С или Д. Забележете, че най-често срещаният стадий А вече не влиза в диагностичните критерии за рефлуксна болест, защото около 5% от здравите доброволци също имат рефлукс в стадия А, дори без да имат оплаквания. Второ, наличие на доказан с биопсия баретов хранопровод. И трето, пептична стеноза, което е стеснение на хранопровода в резултат на киселините. Ако по време на гастроскопията не се открие една от изброените находки, то диагнозата рефлуксна болест все още не е потвърдена. Тогава трябва да се направи друго изследване за директно измерване на киселинността в хранопровода. То се нарича ПХ-метрия. При ПХ-метрията могат да се открият данни за рефлуксна болест, но също така и за други заболявания, които протичат със сходни оплаквания. Английските им термини са Reflux, Hypersensitivity и Functional Heartburn, а те се лекуват по съвсем друг начин и може да не отговорят на лечението с инхибитор на протонната помпа. Затова някои хора може да имат продължаващи оплаквания въпреки провежданото лечение. Тяхната диагноза може да е друга. Наличните оплаквания може да се дължат на Functional Heartburn и тогава няма да се повлияят от инхибитора на протонната помпа. Да, сложно е, но трябва да спазваме препоръките на актуалния научен консенсус, който в случая е Лион версия 2. Само така пациентите ще имат оптимален резултат. В следващите клипове ще дам още разяснения по темата за киселини и парене, които не се повлияват от стандартно лечение. Вижте и останалите клипове в профила ми. Аз съм доктор Стефан Митев, лекар-гастроентеролог, практикуващ научно базирана медицина. Пишете ми, ако имате коремни оплаквания. Пишете ми, ако имате нужда от изследванията колоноскопия и гастроскопия. Последвайте в социалните мрежи, има какво да научите. До нови срещи!